На официална двудневна визита у нас пристигнаха датският престолонаследник Фредерик и съпругата му принцеса Мери. Програмата на посещението на техни височества започна с среща с президента Георги Парванов и първата дама Зорка Парванова. По-късно днес датските кралски особи имат срещи с премиера Сергей Станишев и председателя на парламента Георги Пирински. Утре принц Фредерик и принцеса Мери ще посетят Пловдив.